И така, здравейте хора. Днес ще пробваме чупа-чупс. Що загасна всичко? Ще затварям. Чупа-чупс. Чупа-чупс. Аз ще пробвам това чупа-чупс. Ето са едни същи принцип. Не, това е различно съм. Да отваряме ли? Аз не мога да отварям такива. Аз те съм ги пробвал, а вие не сте. Аз съм пробвал. Моля ви да отварям. Дай. Защото аз съм дърсалец. Ти принцип на Сири. Наистина. Изригва. О, не! Вече изригва. Аз само го близнах и вече не искам. Само го близнах и вече не искам. Готино е, хора. Аз го близнах и вече не искам. Много е готино. Това е много вкусно, пробайте го. А ти пробай моето. Аз моето не го обичам. Си го облигавам. Не, това повече ми харесва моето. Моето повече ми си ми харесва. Не, аз няма да пия нито едно. Това го даваме на giveaway с подпис. Да, знаеш, че ще се развали. Това ще се разваривай. На умен. А и още никой не е взел наградата от giveaway, малко ни ядосвате, ама. И Айде поне един човек да вземе giveaway, моля. Да. Поне един човек. Защото аз днеска проверих и никой не е взел giveaway. И то giveaway. има 50 гледания и... И И чао в на едно... хора. На тебе каква преценка? Намири се хубаво. Да. Намири с... На вкус 1000 аз му от 10. давам 9 от 10. Намири се На Франси аз му давам 10 от 10. Да, На моето му давам също 9 от 10. На моето му давам 9 от 10. И... Това му чувство да И готино, хора. Аз И дам чао от по нас, 0 хора. точки за всички. Чао от нас.